Официално беше потвърдено, че София е част от новото турне на легендарния Роджер Уотърс. Музикантът се завръща у нас през 2018 година, за да представи новите си песни и вечните класики на Pink Floyd. Датата на събитието е 4 май, а мястото – Арена Армеец. Билетите за концерта са на цени от 70 до 180 лева, а продажбата им стартира на 28 септември. В шоуто ще бъдат включени хитове от най-великите албуми на бандата, като The Wall и Dark Side of the Moon. Вероятно 80% от песните ще са стари и 20% ще бъдат нови, но всички са обединени под обща тема. Шоуто ще бъде неповторимо, обещавам ви. Ще бъде грандиозно и спиращо дъха, както всички досега, заяви Уотърс. Това е първото европейско турне на музиканта след The Wall. Събитието беше посетено от над 4 милиона души по света.